Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 21 декември, ще ви разкажа след традиционните ни рубрики. Това, което фашистите мразят повече от всичко на света, е разума, твърди испанския философ Мигел де Унамуно. Първия ми въпрос е към българската политическа каста. Защо продължавате да подкрепяте нацистския режим в Киев? А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители. Трябва ли паметникът на Съветската армия в София да бъде с сменено име и да се казва паметник на Трети Украински фронт? Ние държим на вашето мнение, ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям старши сержант Владимир Костин. Старши сержант Владимир Костин изпълнявал задачи по евакуация, възстановяване и ремонт на инженерната техника на инженерно-сапьорен полк. Украински националисти открили артилерийски огън по тежки механизиран мост, поставен от този полк. По време на артилерийския обстрел един от възлите на моста бил повреден. Под непрекъснат артилерийски обстрел, старши срежант Владимир Костин поправил повредения възел и запазил функционирането на моста. Какво се случи по фронтовете на Украина на 21 декември? Според сфотката на генералния щаб на вооружените сили на Украина, руските войски штурмувах районите на 25 населени места. Вследствие на ракетни удари, гражданската инфраструктура на градовете Херсон, Константиновка и волчански е получила големи щети. Руските войски нанесоха 10 въздушни 4 ракетни удара и около 20 атаки от реактивни системи за залпов огън. В Хресонско направление руската артилерия порази позициите на въоръжение цели на Украина в областния център. Освен това, военното летище в Чернобаевка също беше атакувано. Поражение имаше и в Антоновка, Николско и Токаревка. На Донецкия фронт руските войски продължава шурмовите си действия в град Маринка. Въоръжените сили на Украина отново удариха център на Донецк. Под обстрел бяха още и Макеевка и Горловка на юг от Бахмут ЧВК Вагнер атакува от Конкордиумовка. Има известен напредък. Ожесточени боеве се водят в района на Опитное. Същата ситуация е и в източните покрайнини на самия Бахмут. От север ЧВК Вагнер се опитва да настъпва в района на Падгародное. В северския участък руските войски отново атакуваха в района на Верхне Каменское. В Луганско направление въоръжени цили на Руската федерация проведоха настъпателни действия към Краснопоповка и Стелмаховка. В посока Копянск са унищожени до 60 украински бойци, 2 бронетранспортера и 3 пикапа. В Красно-Лиманско направление са унищожени повече от 30 украински бойци, танки и 5 пикапа. 6 украински бойци се предадоха. В Донецко направление в хода на настъпателните действия бяха унищожени над 80 украински военнослужещи, танк, три бойни машини на пехотата и 4 автомобила. В Южно-Донецко направление артилерийски огън порази живата сила и техниката на 72-а механизирана бригада на въоръжени сили на Украина и 108-а бригада на териториалната отбрана. Загубите на противника възлизат на 50 убити и ранени украински бойци, две бойни бронирани машини и 4 пикапа. Оперативно-тактическата авиация, ракетните войски и артилерията за денонощие поразиха 63 артилерийски подразделения на вооружени цели на Украина на огневи позиции, жива сила и военна техника в 87 района. Унищожени са също украинска установка БУК М1, радиолокационна станция за цели оказване П-18, радарна станция на зенитно-ракетна система С-300, три американски артилерийски системи М-777, два хангара с въоръжение и военна техника чуждестранна производителна, Два склада с артилерийски боеприпаси, бойна машина за реактивна система за Залпа в Оганград, самолет Су-25, вертолет Ми-8, два украински безпилотни летателни апарата и две ракети Хаймарс. И от интересното, днес в своето изказване президента на Русия Владимир Владимирович Путин обяви, че не се съмнява, че всички цели на специалната военна операция в Украина ще бъдат постигнати. Русия притежава всичко необходимо за тази цел. През 2023 година се очаква увеличаване на доставките на хиперзвукови оръжия за армията. Следващата година ще се проведат и широкомасштабни военни учения Запад 2023 с отработване на отразяване на заплахи, идващи от Запада. Путин е благодарен на всички граждани, които помагат на руските въоръжени сили. Той знае реалния брой на загубите в специалната военна операция, но е нямало друг начин. Войната е била неизбежна. Украина скоро няма да има нищо друго, освен подаяния. Това обяви Владимир Путин в днешното си изказване. Това е информацията, която искахме да споделим с вас за случилото се през изминалия 21 декември 2022 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.